Здравейте, приятели! Направих си ел табло, защото да работя с видеонаблюдение, аларми и много често ползвам контакта за 220 волта. Понякога човек греши и ми пада и дава наказ. За да не стане тая работа, съм си направил табло. Сложил съм един 16 амперов предпазител и два по 10. А това е токов дефектор. Тестер. Тоест. Когато се даде накъса или има токов удар или окъсите системата, то тогава тестера ще изключи. Как действа то? Като натиснем бутона тест, шалтера изключва. Това означава, че долната част прекъснала фазата и нулата и няма опасност в контактите да има ток. Когато го вдигнем, вече има електричество. А когато свалим 16 амперовия, който го захранва, и натисна бутона тест, шалтерът не изключва. Това означава, че успешно е прекъсната веригата към него. Когато свалим средния предпазител, изгасва лампичката на фотодатчика. Когато вдигнем, лампата светва. Така, понеже шината ми отгоре е свързана, или те наречено фазовия гребен. Когато прекъснем веригата, от долната страна, къде са свързани жиците на системата, не трябва да има фази. Това означава, че е правилно свързана. Когато дигнем шалтера, то тогава в долната част има фаза. Като сваля свободния предпазител, неговата част няма фаза. Това означава, че е правилно свързана. Когато се пуска инсталацията отдолу, по принцип слагат от долната страна жиците. А когато е от горната страна жиците, те тогава слагат шината отдолу и де-факто фазите остават от горната страна. По принцип по апартаментите, когато се прави табло, повечето от неотехниците слагат шината отдолу. Единият главен бушон, те по принцип слагат 63 амперов или 50 амперов, зависи от мощността на външното елтабло. Когато се сложи единия главен предпазител, то винаги се прави отделно от трасето. Тоест, като се сложи шината отгоре, отгоре идва фазата главната и се пуска мостче от долната страна да влезе в гребена отгоре, и когато свалите главния бушон, трябва да прекъснем цялата верига на цялото трасе. А когато вдигнете шалтера, то тогава цялото трасе ще има сигнал. Това е общия. И когато свалите всичко по-отделно, когато свалите общия бушон, то тогава изключва цялата верига. А когато го вдигнете, има верига. Сега, както ви показах, 16 амперов е изключен, натисна теста, той не изключва. Сега ще вдигна предпазителя, ще вдигна и свободния предпазител. По принцип, ето така работи таблото. Когато натисна теста, вече в контактите нямам ток. Това означава, че всичко е успешно свързано. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре, пишете коментари и се абонирайте за YouTube канала ми. Ще се радвам, че съм ви помогнал. Чао, скъпи приятели, до следващото видео. В следващото видео, което ще заснема, ще е пак за това табло, но тези двата предпазителя няма да ги има. Ще има контакт. В това видео, като го заснема и като го направя, ще го кача да го гледате. Чао, чао!